Здравейте и заповядайте в нашата кухня! Аз съм Дани и днес ще ви покажа как да си приготвите тези шоколадови шишарки, за които няма да са ви нужни специални формички, а в същото време се получават толкова красиви и са много вкусни. Необходимите продукти за тях можете да откриете на екрана, както и под видеото. Първата стъпка е да приготвим масленото тесто. Затова в купата, в която предварително съм претеглила брашното, добавям бак пулвера, какаото и разбърквам добре. Използвайте качествено 100% какао, за да се получат бисквитките вкусни. Така разбъркани, оставям сухите продукти настрани, а в купата на миксера добавям маслото, предварително нарязано на купчета и на стайна температура, заедно с пудрата захар и разбивам само докато се смесят добре за около 30 секунди. Към тях добавям сухите съставки, които преди малко разбърках, и пускам миксера отново на ниска скорост за не повече от минута, само докато се получат сухи маслени трохи. Този тип бисквитки няма нужда от излишно бъркане и биене, но продуктите целта е само да ги смесим заедно. Така че дори да не разполагате с миксер, можете да забъркате сместа изцяло на ръка. Последно добавям яйцето и пускам миксера на ниска скорост. Разбърквам за 30 секунди до минутка. Почти веднага се вижда как сместа става влажна и се събира на тесто. Можете да проверите, като притиснете между пръстите си. Ако се усеща мекичко и лесно за моделиране като пластилин, значи е готово. Събирам тестото на топка, изваждам в прозрачно фолио, за да мога да го сложа в хладилника за 30 минутки да се охлади. Тестото тежи 450 грама и аз го разделих на 20 топчета по 22 грама всяко. Опитвам се да работя максимално бързо, за да не се стопля докато го оформям. Когато всички топчета са оформени, между дланите си притискам, докато се получи формата на конус, а след това леко го сплесквам. Оформям добре, докато ми хареса формата, след което правя прорезите с ножа. Тези кръстосани диагонални прорези са приблизително до около средата на бисквитката. По този начин оформям всички сладки и ги подреждам в тавичка, предварително покрита с силиконова подложка. Можете да използвате и хартия за печене. Печенето на бисквитките е в предварително загрята фурна на 180 градуса Целзий за приблизително 12-14 минутки. Изпичат се бързичко, така че ги наблюдавайте, за да не ги изпуснете и да не станат много сухи. Щом ги изкарам от фурната, ги оставям в тавата да изстинат за около 5 минутки.
Отначало са мекички и ако се опитате да ги преместите, сигурно ще се счупят. Когато се охладят леко и не са толкова меки на допир, ги премествам върху решетка, за да изцинат напълно. Ето колко красиви изглеждат, след като са вече готови и охладени. Според мен са изключително вкусни, без да са прекалено захарни и сладки. Последно за разкош, поръсваме с пудра захар и можем да им се насладим. Искрено се надявам, че рецептата ви е харесала и ще я опитате. Ако е така, ще ви очакваме отново в нашата кухня. А за сега всичко добро и до скоро! Весели празници!